Оф, добре, няма да има кой да ни пази от отвън. Смисъл? Ми, ако дето полицайта... Ма кой полицай е това къщата? Не бе, ма аз ти казвам, че ние имаме Имаме адрес. работа. А, имате адрес? Да. А, еми няма да идват полицаите, бе. Симпл. Само да не е на някой полицай къщата. Представи си. Ще кажем, че баба му ни е викнала. Здравейте, господа полицаи! Здравейте! Добър ден! Добър ден. Добър С ден! вас Роберто Ласилва. Кобре тук ви, Бяхме на господин. адрес. На адрес, вие да не сте доставчици на пица. Не. А вие сте... Работим във ванилата. Работим с господин Purple Imp. Аха. Да, имахме клиенти. Клиенти. Да. Да. Те къде са? Вътре? Вътре са. Това са лични сеанси. Да, ние ходим и на адрес. Колега, госпожа се казва, че работят във ванилата и са били на адрес. Къде са клиентите? Вътре били. Вътре? Как се свързали с вас клиентите? Какво, как са се свързали? Се свързали с вас? Ами, реално ни повикаха. Имаме резервации. Къде? Може да ги видим. Така, господин Purple Imp ни е казал кога имаме резервации и в колко часа. И на кой адрес? Резервациите са в него. И да, и на кой адрес, точно така. Добре, айде, извикайте, господин. Ами, той е в момента извън града. В утрешния ден ще бъде тук. Ако искате, може да му кажем да мине А през сега да ви района. задържим ли за 24 часа? Аз не виждам причина. Аз И виждам, аз не виждам просто причина. се... Аларма на дадена къща и вие се намирате в нея. Добре, а някой от колегата направи код чест на къща или аз ще направя. Аз ще направя код чест на Добре, къща. хубаво. Добре. Може да поема лична карта, госпожи? Да, разбира се, един Къде, къде е момент. вход, това е гърба. Да? Кой? Не знам, може алармата нещо да се задейства. Дайте поема лична От карта сега. всичките танци и така нататък съм много разгорещена. Можем ли и двете да ви дадем лична карта? Ами, първо едната, после другата. Добре, предполагам първо аз. Да. Заповядайте. Тя го каза. Така. И другата. Ето я имате. Чакайте тук. Веб-сайтът ваш ли? Да. Добре. Застанете до тази стена там с гръб. Окей. Щатски трупер Вада Рикос. Добре. Окей, колежката ще ви задържи, ще ви свои белезници без резки движения. Добре. В момента сте под формата на задържани. Не сте арестувани, ще бъдете открадени в районното управление до изясняване на случая. Добре. Окей, заповядайте с нас за патрулката. Е криминално проведено, но си е добър на имот. Чуете голямата киня? Тук дори няма туалетна. Ще Искате ни столен туалет? разкопчаете ли? Да, разбира се, обърнете се. Благодаря. Ако може лични карти или всъщност просто дайте пръстчетата. Ще трябва да вземем просто в отпечатък. Моя вече го имат.
Подайте само пръщите напред. Е окей, ако може и вашето пръщим. Да. Е окей, чакайте на секунда. Има много щупена аларма, имат тя клиенти, какво да направим? Да, да ми нямам. И много бурно стана и така. Да. И знаеш ли, верно, аз май леко побутнах кутията на алармата. Не знам, то беше толкова разгорещено, че бяха бесни танци, то може да е от силната музика. Да. Може, не знам. Не знам, те ще ни кажат после. Mm-hmm. Защо? Ще се разбере. Слушай, да, той ще се разбере. Е, как го няма господин Пърпо им в момента да им обясни? Да. Е, не, той предполагам, че ще го извикат в утрешния ден, за да може да се доизясни. Ама ние, да утре ли ще седим тук? Ами не знам. Ама... Извинете, ние да утре ли ще седим тук? Не, в момента колегата прави някои изследвания и ще видим. Окей. Okay. Господи, се зеленото коса, ако може само пак да ви претърси, че стана да. Малъгав. Ще седнете до стената, където ви е удобно. Нещо против, аз да ви претърсвам. Не. Аз вече претърсих. Добре, застанете, останете и двете. Преминава тук. Ама, не, вече я претърсих. Да, нещо пак ще ви претърся аз повторно, този път хубаво. И двете минават от... А, не може ли... Все пак не е редно, може ами, аз... да ни претърсва. Предпочитам ви... госпожицата. Ами аз ви питах дали... Предпочитам аз ви претърсвам, нали нямате... Ами, беше, да, обаче някак си. Добре, окей. Ами, все пак отказвам. Не е редно. Така, докато колежката ви претърсва и двете, преминават от задържани в арестувани, всичко, което кажете, ще може да бъде използвано срещу това за съдебната права адвокат. Ако няма такъв, може да се назначи служебен, разбирате ли своите права, искате ли да разговаряте с нас полицаите. Обвинението ви казвам моментално, обирна къща. На двете. А, добре, а реално адвокатът ни, тъй като в днешния ден не е тук? Ами... Добре, ще потърси служебен. Ако няма служебен, ще трябва да се представляват сами. Кейти, какво ще правим? Реално даде ни е нашият адвокат. Реално, да. Не знам. Намерени си пръсти отпечатъци на всякъде във вашата къща. Ами, нали ви казахме, че ние бяхме на адрес? Секунда, пусната алармата на всякъде. Да, ние бяхме на всякъде. Беше много бурно. Те просто не знаят какво се случи вътре. Да. То ние бяхме по стената. Да, бе, ние бяхме навсякъде, обикаляхме из цялата къща. Да. Без адвокат няма да даваме показания. Абсолютно. Да, никакви. В смисъл, ние сме казали какво се случва. Говорим без своя адвокат. Точно така. В смисъл, аз бях, не знам ти дали видя, аз бях по тавана, по стената, по земята, по кухната. Навсякъде. Аз бях навсякъде. Всички бяхме навсякъде. Абсолютно. Е, къде са другите колежки? По това време може и те да се включат към танцуването. Да, към голямото парти. Да, ама щяхме да ги таксуваме още повече тогава. Да, да, да. Това са намерени предмети, които са маркирани за конфискация, които липсват от къщата. Така ли? Намерени са пръст с печатци, да. И ако няма адвокат... Ама нашият адвокат утре ще бъде в града. Ми няма как да задържим с 24-ка. Значи... Ми тогава ни пуснете и утре ще дойдем с него. Гарантирам ви го на 200%. Не може, не сте ще бъдете пратени затвора, след това може ще се потърсите вашия адвокат. И ако искате, може да осъдите полицията. Чакайте се. Понякога имаме пълни доказателства за... Както ви казахме, ние бяхме на адрес. Така. Били сме на парти. Не знам какво сте намерили в нас. Всичко ни е дадено от собственици. Добре, докажете ми, че сте отишли на самия адрес за да представите. Както ви казахме, господин Purple Imp ни остави, каза ни преди да тръгне, информация това кога и къде са ни клиентите. Вътре в къщата нямаше никой. Беше празно. Никой нямаше. Ама вижте сега, те кога са излезли, какво са направили, ние не можем да отговаряме за тях. Окей, аз ви казвам как ще процедирам, ако не
две минути няма адвокат. Искате да ни арестувате без изобщо и да... вече сте арестувани. Вижте сега, искате да ни задържите, да ни вкарате в затвора, за това, че ние сме били по работа там. За нас... Мисля, че... За вас. А за нас ние сме били по работа там. Твърди различно нещо. А, ние работим на доказателства и факти. Имаме дадените доказателства. Ей, ти какво ще правим? Мисля, че даде ще ги осъди много жестоко за това, че реално ни задържат без изобщо да изчакат той да се върне в града. Той ни е личен адвокат. Ами, ние не можем да чакаме... Знаете ли, господа полицай, следващия път ще ви поканим и вие да участвате. Да, ако искате, аз даже или, може или ще ви снимам да видите какво бурно и лудо става. Аз лично мога да ви кажа, че бях по земята, по стената. Да, не ме интересуват допълнението. Ами, не, това е част от това, което се е случило реално. Ами, ще ви се интересуват. Всъщност, ако се замислите, вие ни обвинявате в нещо, което всъщност ние не сме направили. Добре, за това може да усъдите полицията. Лично аз ще се представлявам като щатски трупър. Добре. Добре, сега ще ви кажем за колко месеца и колко ушите ви е главата. Значи не се пледирате виновни? Не. Окей, цъкни им тикче. Не слай тикче, че се пледирате. Само цъкни и обработа. Всъщност, не знам аз. Аз съм малко навита да чакам тук 24 часа, не знам за вас. Да. Да си чакам адвоката. И аз по принцип. Не можете. Защо? Защото ние сме в ареста. Защото не работи така нещата, не мога да ви обяснявам. Ами, някакто да сте изели телефона, не знам. 15 месеца и 2000 долара глава, мисля, че ви някъде. Да. И на какво основание 15 месеца всъщност? Амира на къща. Това са ви винаги. Някакви госпожите са знаят, която трябва да ме придружи, за да я снимаме. Момент, да станете на бялото пътно и сваляте слънчевите очила. Окей, обърнете се към мен. Окей, готова сте да приедете. А всъщност, можете ли да ни вкарате в затвора за 15 месеца без дело? Искам да ви попитам. Какво? Можете ли да ни вкарате в затвора без дело? Да. Да? Влезте в килията, молям. Добре. Ще го видим това. Добре. Добре. Вие май наистина не разбирате как работят нещата. Нещо ще разберете. Не, ние казахме, че искаме да бъдем задържани за 24 часа, докато... Не а защо да не можем? Защото не може да чакам вашият адвокат да се върне в града. Той може да не се върне утре. Това е ваш проблем, аз мога да чакам. Че той в утрешния ден ще се върне в града. Не може да ви задържим 24 часа, кое не разбирате? Написах, че търси адвокат в районното управление. Няма адвокати, така че може да се трябва номера ви. Да, разбира се, няма проблем. Преди малко казахте, или нали ще трябва да ни задържи 24 часа и не сега да казваме, че, искате, че искаме да ни задържи 24 часа. 49, 49, 274. Благодаря ви. Аз наистина това не го разбирам. Първо можете да ни задържите, после не можете да ни задържите. Не сте арестувани. Ако имате някакви оплаквания към вашата двух, и ако искате да осъдете полицията. Как бяха вашите имена? Штатски трупър Лауда Рикос. Ако ще съдите полицията, тогава ще предоставим доказателствата в съда. Окей, ще не може да ви пратя към затвора. Да. Аз желая да бъда ескортирана. Да. И двете ли желаете да бъдете ескортирани? Да. Те ги разсипе. Много обичам да правя животите на хората. Много по-трудно. Въпросът е, просто че... Просто това не е нормално. Да, той ще ги осъди за това нещо. Не се притеснявай, то да дупка и това е. О, да. Окей, сега, секунда само, научавам. Може да си изчакате адвоката, като ви пуснем под гаранция, само че 10 000 е гаранцията. 10 000 е гаранцията? Да, да. Току-що колегата Трупър също ми каза. Ако реално ние излезем невинни, ще ни върнете ли тези пари? Да, те ще ви се върнат. Мисля, те са гаранция, просто... Да. На 10 000 на човек, май, мисля, че се върна. 10 000 на човек, така ли? Също 10 000 долара.
Ще ви пусаме свободни, докато ако искате да обжалвате, дойде дело и така нататък. След като ще ви върнем пред.